Връщаме се с избрани моменти от днешния маратонски кралски етап от обиколката на Италия. 222 км от Манерба дел Гарда до Ливинио. Етап, който започва доста нетипично с спиране на нулевия километър, след това се откъсна група от 12 човека. Много нетипично такава. Давиде Барелини, Кела Пилон, Берт Ван Лербергер и още някои други тежки състезатели успяха да влязат в заминаването. На първата категоризирана височина отборът на Кофидис, който дълго време конеше първата група, успя да направи нова селекция, където Симон Гешки, сината фланелка, замина. Лиляна Калмажан не успя да вземе първата премия от трета категория, защото го прескочи Моран Спити от група Франсес Дежу. След което Коледи Сан Дзено, изкачван втора категория, беше много интересно, трудно такова, карано с висока скорост, където група от 40 човека застигна челото и така се оформи много интересно откъсване. Имаше голяма битка за премията и там, където Кристиан Скарони премина пръв, взимайки 18 точки, след което спускане до Лаго Дизео, движение около 50 км в долината и много разкъсване в групата, като разликата постоянно растеше. Пасо дел Мортирол беше трето изкачване за нея, където отново Кристиан Скарони премина пръв пред състезателя на VF Група Бардиани Джулио Пелицари. По-нататък имаше много затишие, много преструктуриране. Наро Квинтана се оказа в първата група и оттам започнаха дългите километри с вече тежките височини на голяма морска височина. Младият германец Георг Штайнхаузер реши да атакува доста амбициозно от началото на Пасо ди Фосканио. Не се изплаши от 15 км, които предстояха, но отзад хвърчеше отбора на розовата стрела Тадей Погачар. Много високо темпо от Обединените арабски емирства, които цял ден държаха откъсването под контрол. Повече от 14 км преди финал, дори 15 км преди финал, Погачар атакува. За кратко Даниел Фелипе Мартинес опита да остане до розовата фланелка, но видя, че това е самоубийствена мисия и се върна обратно в групата на претендентите. Наро Квинтана пък застигна Георг Штайнхаузер при оставащи 12 км до финала. Той премина пръв през Фосканио. Спусна се до сърцето на Ливинио, но там беше разминато от Погачар за последните километри 900 метра на чисто новото финално изкачване Моторино. Изкачване, което в 2/3 беше по чакъл бед асфалт на 2385 метра. Краля на Джирото спечели кралския етап. Квинтана успя да пристигна само на 28 секунди зад победителя. Трети в етапа беше Георг Штайнхаузер, четвърти Роман Барде, след него Даниел Фелипе Мартинес и Геран Томас на 2 минути и 50 секунди зад етапния победител. Малко време загуби Бен О'Конър, 8 секунди спрямо преките си конкуренти за място на подиума. Най-голяма разлика днес реализира Антонио Тибери, пристигнал на близо 4 минути зад Погачар. Ето така класирането. Най-голямата разлика през 21 век след 15 етапа. 6 минути 41 секунди. Горе-долу се определиха тези 7 минути, които предполагахме на 7-8 км преди финала, когато атакува, че ще бъде с огромна разлика след този етап. Мисля, че тя няма да спада за последната седмица. До тук най-голямата разлика беше през 2006 година, вече цитирана от нас доста пъти, 5 минути 24 секунди, с които водеше Иван Басо. Само какъв етап и ново шоу на Тадей Погачар. Алберто Кондор ти беше на мотора. Той направи голямо шоу. Той беше наистина впечатляващ. Безспорно най-добрият колезач в света. Не може да кажем, че той чакаше в първите два етапа, първите 2 седмици, но се беше прицелил към този етап. Той спечели близо 3 минути срещу Даниел Фелипе Мартинес и Геран Томас. Какво показва представянето на Погачар? Той е на съвсем друго ниво.
Той може би иска да сложи още време. Всеки коледач има лош ден в голяма обиколка. Но при 7 минути разлика, дори да имаш малък проблем, мисля, че няма да има никакви трудности. Погачев показва, че той е боса на Giro d'Italia. Определено доказа, че наистина краля на състезанието. Още от първия ден няма как да облече фанелката във втори етап и да я задържи до ден днешен и да не го определим като най-силният състезател, категоричен със своята класа над другите. Стояха цял ден и няма в челни позиции, но в крайна сметка не се помръднаха. Една единствена атака само на Погачар и тя определи абсолютно всичките движения в основната група. Да чуем сега Геран Томас.